Знаете ли защо французите ядат охлюви? На френски език думата охлюв се произнася като un escargot, а не escargot. Охлювите са били храна още от древността. През средновековието във Франция охлювите били безплатни и лесно достъпни. Селяните, бедните хора са ядяли охлюви ежедневно. Освен това, се е смятало, че това е било постна храна. Църквата не забранява охлювите, тъй като не ги счита за месо и охлювите могат да бъдат консумирани по време на постите. Но как се случва така, че от храна на бедните охлювите се превръщат в храна, която стига до кралската трапеза? Обратът настъпва през 19 век. На дипломатическа вечеря пред цар Александър I през 1814 година известният френски готвач Мари Антуан Карем решава да приготви едно ново ястие, а именно охлюви с масло, чесън и магданоз. И така това ястие придобива популярност и охлювите стават традиционно френско деликатесно ястие, както хайверат в други култури. Ако видеото ви е било интересно, споделете го с приятели.